да ви представя първите двойки в този финал с номер 1 Иво Тодоров и Виктория Александрова. Номер 3 Марио Арнолов и Велина Карцева. 12 Георгия Василев и Ивана Енцева. Следващия танц за двойките. Румба. Да ви представя още три от двойките. Междувременно готовност за финал. Стандартните танците има и групата юноши с 31 Мартин Иванчев, Пламена Николова. 34 Преслав Кресимиров, Надежда Белкова. 35 Джузепе Ло Джудичи и Диана Танева. Последен танц за двойките. Джай. Завърши поредния финал. Ние продължаваме за следващия, както ви казах, юноши в ритъма на стандартните танци.